Повече няма да се кача в асансьор. Сега ще разкажа защо. Отивам аз онен ден в МОЛ, ще си купувам дънки. По принцип винаги използвам ескалатора, ама този път си викам, айде ще се кача с асансьора, уж за по-бързо. Не съм го правила нарочно или съм си поставила за цел, просто падна отгоре. Влизам аз и естествено по закона на Мърфи на следващия етаж нахуват 5 майки с колички, 3 братя, 3 сестри. Вече съм във ъгъла, всички ме блъскат, не мога да мръдна. Чак по едно време се чудих аз в асансьора ли съм или в 148. И това не е всичко. Каква изненада. Не стига, че си го гънах. Слънчевия сплит. Ами до мене се забива един пичага. Гледаш го, симпатично момче, Поздравява. обаче мирише. Паранормално. Имах чувство, че пича е сърдит на всички хубави миризми. Защо бе, приятел? И в този момент всички в асансьора му бяхме сърдити. И да, и аз съм човек, и аз също се путя. Ама има дезодоранчета, парфюмчета, егина, миришат на хубаво. Даже на моя му взех един, че да не ме излага. Пък и нали наближава Свети Валентин. Така че който е от Варна и обича хубавите аромати, да отива на този адрес. Който не е, да поръчва от тук. Айде, чао от мен и до скоро! Добре, сега бива ли да се изпотя?